88 МГц, ултракъси вълни за района на София, Алма Матер Класик FM. Може да следите предаването ни по радиото, не е по-добре, ако го гледате. Да, сега продължаваме с една тема, която много сериозно ни развълнува, не заради решението на Комисията по дискриминация, а именно защото за първ път духовник, игумена на Троянския манастир, е осъден и глобен, защото е дискриминирал хора. По много груб начин ги е изгонил. Троянската обител. Тази тема ни развълнува още преди време, и PTV новините сме ви разказвали, когато стана ясно, че група туристи с една единствена разлика от останалите туристи, че са в инвалидни колички, решават да отидат в Троянския манастир. Нещо нормално. Какво става обаче после? Здравейте, сега да ви представим Петър Кичашки и Мартин Търпев. Един от хората решили да отидат да запалят свещичка в Троянския манастир и човекът сезирал Комисията по дискриминация, защото вие смятате, че сте дискриминиран, така смята и комисията, от игумена на Троянския манастир. Епископ Теодосий. И Мартин Търпев. Здравейте. Здравейте. Какво стана? Ние бяхме там на един обмен, такъв културен обмен между България и Финландия, и по програма трябваше да посетим Троянския манастир. И както обикновено се случва, нали, с тия нашумящи истории, нещо се обърка някъде по средата. Колко души бяхте? Около 30-тина, от които половината с увреждания, другата половина без. Викнахме един млад свещеник да ни разкаже историята на манастира, защото все пак има чужденци, манастирът е много красив, много на точното място, общо взето с чудодейна икона. Беше ми интересно на всички и изведнъж, нали, както се заформи, така да се каже, дискусия, и се появи един възрастен монах, който аз последствие разбирам, че е игумен Теодосий. Само момент, вдигахте ли шум? Защото той казва, че сте се държали непристойно вътре в... Това е просто парадоксално да се говори. Той едва ли не твърдеше, че ние сме се гонили с количките. Нали, моята количка е бърза, ама не съм състезател. Нали, това е просто парадоксално. Едва ли не... си говорихте, така ли? Даже дискусия много силно казвана. Обзето един от нашите финландски колеги попита човека, който ни обясняваше историята на манастира, нещо свързано с иконата. И това беше разговор. А вие къде се намирате в този момент? Преди портите? Не, вътре, но вътре в самия манастир има две... В двора на манастира или преди? В двора на църквата или предишния двор? Не, вътре в самата църквичка. Има две помещения. Едното е вътре с иконата, другото е като предверие. Там дето също продавачките и така нататък. Ние бяхме в предверието общо взето. При което влиза, нали, игумен Теодосий, така перна младия монах с една пръчка през краката. А ние тази пръчка вчера видяхме в BTV новините. Да, за малко камерата да си го отнесе, както и ние. Да използва тази пръчка. Явно си носи често, да. Явно си има манерно поведение. И изгони човека, който ни обясняваше историята на манастира, и са ни такива широки жестове, нали, подканващи, хайде, махите се. Какво точно? Излизате си. Не, той явно мислеше, че ние повече сме чужденци. И такъв само с ръкомахаше с ръка, хайде, махите се. При което, нали си представете как 30 човека с увреждането, ние се придвижваме бавно, нали, в крайна сметка не сме фитипалди, и излизат всеки един по един, но аз бях останал най-назад. Така се случи просто. И решихме да влезем вътре пред чудената икона, се прекръстиме. В крайна сметка сме християни. И тъкмо вече прекръстваме, се тръгваме да се излизаме, при което той се появява отново. Явно е бил в някакво вътрешно помещение, не знам. Видимо много разярен, нали? Така тропа си с пръчката на ръка, втория път. И аз тогава по стечение на обстоятелствата бях с майка ми, и той говори на нея, не на мен. Нали? Едва ли не... Той дори не те поглежда. Да, едва ли не аз съм под, нали, достоинството. И вика, махи го това колело тук. Махите се вън. Колело? Това колело. И тя какво му казва? Шок и ужас. Излязахме във външната част и тя каза, че ще да е щастлива, ако бях влязъл с колело, нали? Това е количка мен, това са ми кракат. И той продължи да се обяснява как цапаме храма, да се махаме от тук, при което за него нещастие се появи нашата преводачка, която му зададе един съвсем резонен въпрос, защо не е достъпен манастира, при което той се разгневи още повече. Как ще ви пригаждам аз на вас? Това е паметник на културата, оплачете се на Министерски съвет, на Народно събрание, на президента, на който искате. Вие даже викате, такива като вас е забранено да влизат тук. Отвънка си има табела и ние в първи момент си представяме. Такива като вас за обидните думички точно кои бяха? Той после, веднага след това аз го питах, ние, защо не може да сме тук, какъв е проблема? И той, такова основно нежелание, се обръща към мен и вика, ти викаш, щом си така, значи си грешник, вика, изплащаш чужди грехове и вика,
какво каза той? Исус е казал, че ще ги маркира и по лицето им ще ги познаете за доброто на хората. Това му беше цитата от Библията. И общо ето казва, вика, щом тебе са те маркирали, значи вика, ти си вика много грешен и вика, нямаш право си тук. Изплащаш чужди грехове. Шок и ужас. Излязахме отвън вече да видим този знак, да забранява хора с увреждания. За момент си представихме този знак на човека с количката, нали? Който е зачертан, нали? Което е просто парадоксално. Излязахме навън, видимо нямаше такова нещо. Нали? Той човек, както излязахме навън, той се обърна и се тръгна. Той се търсеше просто повод да ни изгони, защото му бяхме... не желаеше нашето присъствие в манастира и явно каза за този забраняващ знак, за да ни изгони, защото едно такова изказване предизвика в нас желание да видим този знак. Засегнали ви, освен че ви е доста обидели? В този момент какво изпитах? Защото сигурно, живеейки в България, сте срещали подобно отношение. Но когато това става в храма... И то не кой да е, това е един от най-големите манастири в държавата. Заболяли ви от това? Освен, че ви е възмутило, естествено. Да. Аз лично съм на мнение, че надали ще стъпа повече в Троянския манастир. А това просто в първи момент изпитваш с невероятен ужас и шок. Видяхте ли го докато течеше това дело в комисията по дискриминация или той не идва? Той само веднъж. Казахте ли си нещо? И събрахме се уж да се опитаме да изчистиме нещата, нали, да се сключи споразумение. Ние имахме едно единствено искане, той се извини публично, да признава, че е направил грешка. Без да го съдите. Да, и просто да приключим случая. Че не се е извинил. Значи в първи момент, понеже питахте как сме се почувствали, в първи момент аз лично изпитах шок. Поисках някакво обяснение от него, в отговор получих. Отново вън, махай се, ти си маркиран, белязан. И след около шестото изказване вън, махай се, аз вече почувствах, че моето място не е в Троянския манастир. Аз съм нормален човек, комуникирам с нормални интелигентни хора на сериозни теми, учих тогава в университет. Аз просто такова отношение и такива думи нито употребявам, нито съм чувал и за мен беше нелепо да бъда в тази ситуация. Младежите от Финландия ли бяха? Как реагираха? Какво обяснихте? Преведохте ли им за какво става? Последствие разбраха за какво иде реч. Те не можеха да повярват. Бяха отворили ние такива очи и не могат да повярват. Викаме, той сериозно ли? Така е направил. Викаме, да. Просто за тях това беше невъзможно да си го помислят. Сега да отидем при Иван Георгиев, който от вчера е в Троянския манастир. Нашите колеги от Плевен направиха опит да говорят с игумена на манастира. Вие бяхте вчера в новините, че опитът не беше успешен, но Иване, добро утро. Добро утро. Сам ли си излезе ли епископ Теодосий или не ще? Въпреки, че тази сутрин физически портите на манастира са отворени и той все още остава недостъпен за нашия екип. Виждате, има табела с забрана за използване на камери и фотоапарати. Ние не нарушихме тази забрана, но така и не успяхме да се срещнем с епископ Теодосий, който да ни разреши поне да влезем в двора на манастира. Преди малко направих опит, като влязах в църквата на Троянския манастир. Опит да се срещна с епископ Теодосий, попитах жената, която продаваше свещи и светена вода, как мога да направя това. Тя ми отговори, че епископът все още не е дошъл в църквата и трябва да отида в счетоводството на манастира. Когато я попитах как да стигна до счетоводството на манастира, тя ми отговори простичко с крака. Този разговор се случи в църквата на манастир, на Троянския манастир, Успение Богородично. Искам да припомня, че Комисията за защита от дискриминация на Република България установи, че с думите, цитирам, маха го той с това колело от тук, колетата вън, игуменът на Троянския манастир, епископ Теодосий, е накърнил достоинството, създава, цитирам, враждебно обидна застрашителна среда за човек с увреждания и е извършил на практика осъществил тормоз на базата на това увреждане. Заради това свое деяние епископ Теодосий беше глобен с 250 лева и принуден да направи така, че манастирът да бъде достъпен за хора с увреждания. Това решение може да бъде обжалвано в 14-дневен срок, но преди да ви кажа дали то ще бъде обжалвано на практика, трябва да ви разкажа, че през вчерашния ден нашият екип от Плевен, нашите колеги от Плевен, дойдоха тук в Троянския манастир в свой опит да се срещнат и разговарят с епископ Теодосий. Предавам да видим как един български духовник посрещна и изпрати представители на една национална медия. Аз съм си бил в
кабинета и са дошли при мен и плачат и са ме викали. Аз за това съм отишъл и съм казал, моля ви се, напуснете манастира да не създавате лоши условията. Мислите ли, че е нарочно всичко това? Това е срещу църквата, специално върху църквата. Дали ще бъде Теодоси, дали ще бъде Дионисия, дали ще бъде някой големите манастири, това е с някаква цел. Да. Вярно ли е това, което сте им казали, че са грешни? Не, това се цитира не аз. Това е свещеното писание го пише. Махнете... Чакайте, нали си го... Вижте... Снете нататък да никой мина. Казах, решението на Комисията за защита от дискриминация може да бъде обжалвано в 14-дневен срок. При вчерашния ми разговор с адвоката на епископ Теодоси, господин Венелин Ангелов, той ми каза, че цитирам, най-вероятно това решение ще бъде обжалвано от него и неговия клиент. Също така той нарече пълни глупости обвиненията срещу троянския духовник. Също така ни посъветва да попитаме когото иде в манастира, дали някой някога е гонен от манастира. Ние вместо това направихме опит да влезем в манастира. Вчера окъсляхме след централна емисия новини на BTV и обаче ни беше отказано. Казаха ни, че тук преспиват само духовници, обикновени миряни много рядко, но за журналисти това е изключено. Благодаря ти, Иване. Ние ще включим Комисията по дискриминация. Обърнете се към Светия Синод. Ние търсихме представител към Българската православна църква. Имате тая възможност сега. Защото не става въпрос само за решение. Така Българската православна църква не е реагирала на този случай. Това е най-потресаващото от цялата история. Аз лично смятам, че тази символична глоба от 250 лева по никакъв начин не решава въпрос. Въпрос ще се реши само единствено тогава, когато Българската православна църква застане на една принципна позиция и заяви, че не може човек, който е дискриминирал по толкова брутален, без извинение начин, хора с увреждания, той да бъде на такъв висш пост. Значи той е на позиция, която му позволява да прави много неща. Той е добър човек. Той е лицето на Българската православна църква там. Българската православна църква за последен път, знаете ли кога реагира? За последен път. Пловдивския митрополит Николай похвали и даде някаква награда или орден на пазарджишки общинари за това, че са забранили гей парад в Пазарджик и той похвали и даде награда. Това беше последната реакция на православната църква. След това искаха обучение по религия в училище, а преди това забраниха Мадона и Елтън Джон. Това е активността на Българската православна църква по отношение духовността. Аз не знам как така Българската църква ще запази мълчание при положение, че има един човек игумен, който си позволява да гони хора заради техното увреждане и да казва, че е бил воден от Светото Писание. Аз не знам как Българската църква ще остане равнодушна към едно такова поведение и изказване. Ще чакаме да видим дали ще остане равнодушна. До сега е равнодушна, защото това ще се случи преди 2 години. И знаете ли, той няма до момента не дава индикации, че той е на различна позиция. Не дава индикации, че... Да, той потвърди, той каза, аз не са мои думи, те са грешни, това пише с писание. Той е защитник. И са събрали около него едни хора, които мислят по същия начин. Това е най-страшното. Той беше викнал едно младо момче, отец в комисията. Той отец каза, да, всички хора са грешници, хората с увреждания са повече грешници. Големи въпрос е дали Българската православна църква като цяло застава зад тази дискриминация. Ние ще търсим отново представител на Светия Синод и на Българската православна църква и по този казус, и не само по този казус. 1 минута даваме на докладчика на проверката от Комисията за защита от дискриминация Ирина Молешкова, която не можа да дойде в студиото, но така или иначе. Добро утро! Добро утро! Трудно ли ви беше да вземете това решение? Колко време ви отне да вземете решението? Вижте какво, аз съм втория докладчик по това решение. Състава се съгласи, че аз трябва да проведа ново разследване по закона. Комисията действа по светски закони. Съгласно Конституцията всички религии са отделени от държавата, което означава, че представителите на съответните религии са длъжни да спазват светските закони. Затова комисията излезе и с това решение. Добре. Обжалване, само да кажете, има ли, ако има наново ли ще гледате случая? Може ли да се проточи точката на този случай? Не. Още време. Производството в комисията е приключило, следва, ако има обжалване, ще се гледа пред Върховния административен съд. Тема с продължение. Благодаря ви, благодаря и на вас.